Boom, check that. Намерих тялото в секюрити. Абе, вата, и, и, и видяхме, и видяхме как престола, видяхме как престола бяга към нас. И аз кача се. И аз така мисля да го. От секюрити ли чай малко? Аз се разминах между другото това пристава и супопа. Като минавах покрай това с камерите. Може ли да кажа само какво стана? 3 секунди клечах на камерите, не видях абсолютно нищо. Като хиена. Супопа дойде и го оставих жив. Така че а на Бола... Кой е дошъл? Кой е дошъл? Бристол? Попа дойде, който е заколен в момент. Ага. Дойде, той на мен, аз като излезнах, аз го оставих. Оставил жив, а на Бола тая е видял, така ли? Не, не, на Бола не съм го видял. Бяхме до в електрик. Е, как да не съм го видял? Аз отивах до... О, то голямо бутане до този електрик, тая тъмница, ма някак. Аз не знам с кой бях, много цветове бяха там. Чакай. После на кой ти Бристол? След като оставих попата в електрик, жив, тръгнах на Бола, електрик. И какво и мене ма видя? На електрик. А, на Бола го видяхме, бе. На Бола беше някъде на кафетерията, е маняци. В смисъл, на Бола беше... имаше неговия цвят, се разпознава там между тъмното. Защото беше още тъмно. Стойчка не е бил така. А на Бола, Стойчо, Мрочо... А, чакай, не е пристава. Имаше един тъмен цвят с нас. Нагоре към големия двигател. Имаше един тъмен цвят с нас. Може да е бил от мъртвия, може да е бил... Бристала с нас ли беше? Леджоята го нямаш. Те, искам да ви кажа нещо другия път. Ако обичаш, че по-бълз да пусне светлините, да мога да се направя квест, защото поводявам. Човек, значи ние бяхме 4 човека. Брат, ние бяхме горе на уепа на супер много хора, не можем да мръднем, брат. Къде беше Кива? Кива трябва да е бил беше в секюритито. Ние идвахме с Недялко и още еми аз ли ви сега и се шахме Бристол. Слушайте, 5 човека долу бяхме. 5. Горе сте били на камерите, кая на... Аз съм не виден. А на Бола, Брисала? Аз не съм бил на камерите. Стоп. Знаете ли, че когато угасна... Ще съберем пък. Знаете ли, че когато се затвориха вратите в това... Вратите в електричество и в сторич и издаваха 3 човека, бяха 2 в електричество. Дали бе? Възможно е, да. Между другото видях... Аз не съм видял маняци. Аз бях отвънка. Ако е било така, ще не съм сигурен. Тихо, момчета. Абе, на мен е писна на хуя всеки път аз умирам. Първия бил майка. Толкова много ли му обичате? Хе, бе, така ще съм красив, ма пачак толкова. Сега какво? Да се доуточним, защото няма труп. Да се доуточняваме. Е, какво да се доуточняваме? Кино, пръскаме, значи, играеме, лъжим се. Цялото време навърхва на няколко човека. След това отивахме към тока да го оправим. След това тока се пусна. Минахме отдолу, просто се размина с нас. И отивам към секюритито и... Близнака е преди теб. Тата беше ли заключена на електристи? Защото и той да чака, бате. И някакъв друг маняк преди малко джойна при нас пита дали има място и му казах, че поне има дали има опашка и му казах, че има поне един. Плюс на Weapons, тръгнал си към Lights и ми казах, че си го намирил в секюрити.
Минал си за лайтс отгоре, така ли? Аз... Не, минах отдолу през Толич. Селфрип. Как се намирал? А, Демек, си минал след електрика. А, Мегахерс, ти беше ли с нас групичката първата, която беше главата? Защото Анабола, Анабола може да е килър, обаче със сигурност няма как да го обвиним за то, един кил, защото, защото когато стана тъмното, много бавно се придвижихме, Анабола беше един от хората, които видях там човек. Си, на, си разминал Бристола в лоуренж, мина... така ли? Значи на лоуренжна се разминахме с Бристола, Недялко беше там, не знам, то потвърди, защото той се размина с нас. Да, Недялко беше това. Чакай малко, само да чуете, че Стойчо на първия ход, каза, че е бил на къде? Аз бях на реактора. И се качех нагоре и се разминах с Бристол. И си каза, че то Супопа е бил на секюритито също. Значи Бристол от двама казва, че са го видели. Ама аз и аз ти казвам, че съм там. Обаче тръгва си близко до, до трупа. Така както го казва на Бола е... Е срещнал трупа и се е разминал с Бристола. Не съм срещнал трупа, първо са... Не, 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 той... Бе, не знам, а нещо, историята пропада. Слушайте много внимателно. Нямаше ток от кафете, от уепанса до сториджа. 30 секунди, поне 5 човека се стъпвахме върху труповите маняк. В смисъл върху това се стъпвахме и се въртяхме в кръг един върху друг, а Набола беше там със сигурност. Не знам кой е видял и откъде се е разминал с него. Знам само това, после през сториджа отидахме на електрично, преди първата пауза, преди да се намери кила. Играта си попа, ще кажете го оставите. Аз возвам Бристол. То пък Бристол щял да воти, аз вотя рандо, в смисъл такова, скип. Давай, много ясно, скип, бате. Как ще вотиш Бристол? Бристол е 100%. Кой друг гласува за Бристол? Стойчо и Анабола гласуха за... Стойчо и Анабола гласуха за мен, да. Еми някой да стои, бе. Сега както възмам. Бристола за кой ли е и тук що? Защото значи, си... Анабола, де... Как на тъмно виждаш кой кого е за колел маняк? Никвайте Анабола моментално. Не, да, майко, маняци не съм аз. Слушайте му, слушайте му. Кой е за колел, кой? Кога репортнаха трупа маняк? Къде е той репорта втори труп вече? Защото бяхме един върху друг всичките маници. Това е вярно, май. И аз бях леко в дясно. Аз бях малко по-назаре. Аз бях малко по-назаре в тъмното, нищо не съм видял, бях там. Аз не тъма, не тъма, слушайте малко, слушай малко. Кръчето ми тъма се свиваше и то с мочо... Тъма се свиваше, бе, то беше тъма, тъма се разчири. Къде съм бил на това? Като се стъмнява се свива, глупак. А знаете ли какво е най-тъжното? Че аз и Мрочо преди това се опитвахме, само това да кажа, леджойка между електрика и, и лоу рейнджа, някой избяга нагоре и аз постоянно се опитвах да такова да видя, виждам дали ще се върне, дали ще се върне, дали ще се върне. Един маняк избяга нагоре и Илия Степопса, Илия Мегахерца, не знам. Аз съм в електрика, искам, искам, искам друго да кажа, искам друго да казвам само. Видях, видях Бристола. Това е преди да изгасне тока. Така, така, кой квест прави? Бристола правиш квеста с... Ти кажи кой квест прави. Ти кажи, а, не ти кажа, аз те питам. Питам та ти кой квест прави. Защото маляка правише квест и че, таска, и, да казва, и таска не са напълни. Така и какво, и какво? Таска, какво станало? Не са напълни. А, това са ли го измисли? Не, не го измисли са. Защото бяхме 5 човека в този стори. Тук не беш в електрика. Алкса ще напише книга тук. Добър вечер, братко. Ти си направи таска. Добър вечер на всички момчета. И не са напълни отгоре. Бицилирата, чакай ли за място, ма интересува. А на Болче, тоя таска от 4 части не могат да се напълва веднага. Има ли драма? Да, това е когато правиш всички тя, той правиш уни с партите. Не, това е когато правиш всеки тест, който повече от една част. Ама лесно мога да се провери, аз само ви направя големия тест. Аз бях там и казвам пак, бе, една идея по-назаре бях, нищо не видях, не мога, не знам. Добре, не казвам нещо. Аре, казвай, кажи нещо, аре, от мен, дай. Не казвам нещо, брат. Ана Бог, е, чакай, имаш ли, кой е, дай бързи. Не, нещо, аз казвам, брат. Говорете си. Ние,
А на Бола втори пореден път ме обвинява мен. Маняци, не знам за кой да вотя. Не знам за кой да вотя. Не мисля, че на повечето е, защото не мога да си толкова малумен. Аз той че първо гласува за мен, съм гласува за мен. Човек, той намира труп за втори път. Той че е нов, брат, той ходи и гласува, колкото му кажат хората. Защото на Бола намерих труп, а след това трима души са те видели някъде другаде, където няма труп, което е много интересно. Не знам за вас, ама аз съм главен като сумалинче. Чета на мене ми спира интернет, постоянно имам някакъв проблем. Сигурно правят някакъв профилак. По-добре е да оставя да джитне някой друг. Благодарим. Лека вечер, Манич. Айде, момчета, лека вечер. Айде, лека. Лека. Стойчо, а не чакай, той каза, че е умрял. Аз искам да питам, защо спецопса беше в електрикъл, аз излязох от електрикъл, качих се през коридора, минах в оренджин, отидах в секюрити и той беше в секюрити. Тук магия ли стана нещо? Какво? Аз казвам спецопса и просто са 100%. Това е невероятна магия, момчета. Не съм на 100% убеден, обаче мисля, че го видях в електрика. Ти бачи, ти какви наркотици взимаш, аз бях те така, това, така, следихме да. Това на... Обаче трябваше да ги махна оттам, защото всички са там и подозирах, че някой стои отзаде и не мога да цъкам бутона там, защото ще го развърдят директно. Аз искам 90% до мен. Аз искам само да знам какви наркотици взимаш. Аз съм постоянно с някакви хора, обаче тока спира маняци и не мога казвам 100% с кой съм. А имате предвид, че на мен бяха затворени вратите, аз стоях на едно место изолиран сам. Идея алармата за оксиджена и аз и лаховете последно бехме на оксиджена, дето е до ответо. Не това, дето си е ответо, не е мога да спра тока и да затворя вратите, пич. След... Къде сте има видео в секюрите, обаче в тревоманския си делириум? Значи, ще е малко. Значи, на ответо, аз чех първи, нямаше никой, написах кода и тръгнах да бягаме, спецопса тогава дойде, според мен не мога би. Що си готин? Знаеш, някой ще дойде друг горе и ще намери трупа. Ама не съм сигурен дали е там четата, че исках само да ви кажа това нещо. Значи ако съм мъртъв, ще ходя с 5 собса на четата. Само да кажа, заповядай, ще ходим да чичка с пешевоза. Защото той ме обвинява три пъти подред. Ако се сваля тениската много косми лек. Три пъти подред ме обвинява несправедливо. Добре. Това е бил третия. Е, сега, не чули какво казал? Каза, че... А, на Бола преди малко с кой водиха за някой друг? Двамата. Ма той Стойчо не може да е такова много, защото той е нов брат. Той като му кажете го ти, искам да го да кажа за спецопса. Бях го видял, че на листата на крайния изход, дете в сториджа, го направи и таска се зареди с 0. Дивач, те се два така. О, писна ми от това. Чакай, за кой гласувате? Какво става? Какво става? За кой? За кой? Айде, в бед, утре не си за кой? Айде. За... Чакай, въй, чай, че аз гласувах за степопса, извинявам се, момчета. Не, скипай, не знам какво става тук, брат, направо. Виж, двамата гласуват за мене.
Гласуваме, защото си неадекватен. Защото вече ти е кът. Нинджа. Аз това не видим, нека това да е черна нинджа. Черна нинджа. Космата нинджа, орангутан. Не, а на болчето обаче вижда тука някакви петна по монитора си, той не знае какво вижда. Сигурно на някакви вид. Има някой АФК в кафетерия ли? Е, надявах се някой да е убил на Бога. Чета шеца малко. Значи, аз бях през цялото време в админ, видях, че има двама човека в Navigation. Единия е мъртъв, винито е мъртъв там. От админа проверих, че има двама там. Единия влезе в сторич, значи убиеца би трябвало да е влязал в сторич и да е срещнал тия, които са били в електрик. Моля ме кажа, че кои двама... Аз бях първи в Електрик, зад мене влязаха Брисова, Анабола и компания. А не, Анабола ти, Анабола дойде по-късно ли? Бях по-късно, бях по-късно, слушай малко, ние няма кики, бях по-късно, защото бях в кафето и ме затвориха маляк. След това давах надолу. А да, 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 вратите бяха затворени между другото, то това е вярно между другото. Вратите бяха затворени и аз бях... Чета не знам, обаче имаме две убийства. Имам предвид, има двама убийци и сме 6 човека. Добре, ако искате кикнете мене и Анабола, така ще кикнете един убият със сигурност. Защото я знам, че са не вие, няма. Аз съм почти сигурен, че аз съм почти на 95%, че Анабола не е сигурен. Виж, двамата ма плюят като лигави и не курвет. Има плюш 3 рунда подред, бе. Ще пля, но ясно, брат. Като си явен. Аз мисля, че Анабола. Не мислиш, така ли? Кикнете ме, че съм... Не мислиш. Ако Набола беше килър, нямаше да е толкова прост. Добре, чакай малко, къде е кила? Къде е кила? Добре, вижца. Значи аз бях през цялото време в админ. Стоях, мисля, че мега хедата беше... Лъджората ни е и Анабола ни е. Кой го каза това? Е, стига, аз съм бил през почти цялото време с вас, ве маняци. И не дяло... През почти цялото време. Аз ти дам убият. Аз ти дам убият. В принцип тия дето бехме в Електрикъл, бехме тия дето сме не отгоре в момента. Бейбито Мега Херта спецсоп се и брисала. В принцип не искам да соча пръсти, но най-вероятно Килора е един от нас, сега като излизат данните. Да, между така... Нали каза, че Килора е един от тези, които са останали в сториджа. Първия беше брисала, който дойде, не съм сигурен за Анабола. Аз оправих тока. Аз го съм за спецсопса. Аз съм Анабола. Последно, кажете бързо. Спецсопс. Кой? Спецсопс. А Бристала воти пак Анабола. Аз не знам как го мислите. А преди малко вотиха двамата Анабола. Бристала и спецопс вотиха Анабола преди малко. И се разминахме в секюритито в началото, според мен втория е... Добре, сложете някой до мен да ви... Добре, thank you.
момчета, според мен е Бристола. Значи бяха стакнати Анабола, Бристола и още някой. Не, ти ли беше също? Аз бях последен, братле, заедно значи, зад. Или Хелца, или Бристола, чакай, да Бристол, знам. Бристол, ти, за не го бързаме да го обвиняваме, ти не вървя ли зад мен или как? Да, отворях с тебе и с Лайох. Чакай сега, имайте в предвид, че беше много тъмно, маняци. Първо да отбележим. Обаче цвета, който вървеш до мене, по-скоро не беше нито лилав, нито червен. Нито розов, нито червен. Не се обиждайте. Добре, добре, слушай сега малко. Значи, идеалко, аз съм на 100% чест, мога ти кажа. Леджойка, ти най-малко си ми бил в монитора, брато. Добре, аз бях добре, и до Анабола от 9, сега Анабола умря. Добре, искам да ти кажа. А какво е стоят само на пита? Анабола го плюят, Бристала и Степ Опса го репортваха дълго време, братле. Тук според мен, знаеш кой играе много голям майн гейм? Мега Хелца, брат, според мен. Защото си мълчи ли? Аз искам да кажа, наистина изненадан, че Анабола не е... Защото Мега Хелца, слушай малко, аз бях в админ. Да, и аз бях от тебе. Видях, че двама има в навигейшън. Единия умря и Мега Хелца след 2 секунди беше при мене, може и да е веднал в тъмното, брат, ама не съм сигурен. Къде си видял някой да умря пък? Значи, когато бях админ, видях да има двама човека в навигейшън на админа. И в същото време, брат, един е изчезна безследно. За кога говорим, брат? Аз не мога да се ориентирам. Когато убиха някой в навигейшън, Винито мисля, че беше умре. Да, Винито го убиха в навигейшън. Така? Аз бях в админа. Значи, по едно време от кафетерията нямаше никой. От сториджа имаше един. И изведнъж при мен бяха трима човека, което е невъзможно, брат. Някой е вентнал и според мен Мега Херца. Да, обаче, знаеш какво ще кажа, Мега Херца нито един път не воти за никой друг. Да, мисъл, дори като слушаше другите, брат. той не вотваше. Така ли? Бристол, ти можеш да потвърдиш. Е, много бързаш. Два квеста в дясно. Последно вотим го или не? Аз го вотам, брат. Аз мисля, че накай да ме жрут. А вие кихнахте Мега Херца? Нали това да питам да го вотим ли или не, бе, брат? Аз гарантирам само за мен, че съм не вие, не знам от други. Еми човек, то е тъмно постоянно, но аз не видях нито един от техните два цвята, видях теб. Ко правим? Ооо, Леджоя, I see you, my brother. Fuck you, man, fuck you, piece of shit. Мъгъвата, верно ли го? Убих ги всичките, убих ги всичките и са кикнаха един друг батко. Мой го дисконектна, не е направил нито един кил стойч от цяла игра, разбираш? Не, това е дялко е изкара. Изкара е врал, пиздец врал, брал. Аз искам анаболчето да си легне моментално. Ви се скарахте на първата пауза още, маняци. Не видите игри, мани го тоя Twitch, гледай си уроките, матури имаш. Черна нинджа! Космата нинджа! Абе, анаболна, колко е? Добре, сигурно. А кой уби тоя поп от началото? Всичките ги убих аз. Всичките хора ги убих аз. Не, не, не,